Тържествената церемония пред паметника на свободата в Русе започна с построяването на почетната рота на русенския гарнизон и младежкия гвардейски отряд. Поздравяваме ви по 145 години от освобождението на България! Ура! Днес честваме неугасващия български дух и стремеж към национална независимост, каза в словото си по случай празника областния управител Анатолий Станев. Днес не отдаваме само почет пред падналите за свободата на родината и не изпитваме единствено носталгия по отминала слава, а осъзнаваме, че бъдещето ни зависи от нас, защото никой човек или народ не могат да успеят, оставайки безучастни към своето бъдеще. Макар поводите за исторически героизъм да са рядкост, ежедневието ни провокира всеки ден да преодоляваме трудностите и разединението в името на това да се обединим за достойно съществуване. Сплотяването около националните идеали помага на българския народ в разстояние на 30 години да се пребори и за съединението, и за независимостта си. Слово за 3 март произнесе и кмета на община Русе Пенчо Милков. 3 март, освен дата Ореол, е дата символ. Символ на освобождението, на края, на дълголетната борба на народите на Балканите за освобождение от отвратителното османско иго. На единната борба на българи, руси, украинци, беларуси, румънци, молдовци, поляци и финландци дори са проливали кръв тук на Балканите за нашата свобода. Дата символ на нашето единение трябва да бъде 3 март. Дата, която да ни кара да се замислим, можем ли да възпитаме такова бъдеще, децата ни, да бъдат будни, да бъдат смели, нетърпими към неправдата. Свещеници отслужиха благодарствен молебен и за упокойна молитва за падналите за освобождението на България. Митрополит Наум изтъкна ролята на църквата в борбата за свобода и независимост. Българската екзархия очерта за първи път нашите етнически граници, които послужиха за основа и на държавните граници на Сан-Стефанска България. Успешното завършване на освободителната война доведе до цялостна промяна на статуквото на Балканите, като освен появяването на Третото българско царство на политическата карта, независимост получиха още и Румъния и Сърбия. По традиция, тържествената церемония завърши с полагане на венци и цветя пред паметника на свободата.